потребители на YouTube, аз съм Виктор Изкот и този път няма да снимам с Терамен, а с Беглеца. Ние ще се състезаваме, аз съм с Mitsubishi Eclipse, той е с Toyota Supra, две коли от бързи ярости. Те двете коли са от бързи ярости едно, може да го изгледате филма, ако не сте го гледали. И ти казваш старт. Да, и ще ви дадем сървъра в описанието. Давай. 3, 2, 1, старт. Добре, Тойотата ме настига. Виждате какво мелее. Следващия път можеш ти да навиеш. What the fuck, колата ми прилича на тека в буклук. Ще вземе да гръмне. Repair. Mitsubishi Eclipse. Окей, аз няма да натискам газ. Нали? Аз го правя за трети. Eclipse for the win. Окей, аре пак същите коли, ама някъде другаде, не тука. Поне две състезания да ги направим. Окей, айде 3 този път. Гледай сега как ще ме часте. Изкърдих ти капака! Видях ли как му изкърдих капака. Окей, аре на Токио Дрифт. Не, с тази кола. Ама не, с тази кола трябва да бъдеш. На епизод по една. На Еверест? Айде, ще бъде интересно. И чакай, идвам при тебе. Чакай, бе! Аз се забих! Между другото. Вижте как се забих в връх Еверест. Много фън. И паднах! Мап. Флип. Къде си, бе? What the fuck? Аз съм сега някакъв пушак. Чакай, че се ларпна до нея. Чакай, стоп. Чакай, ще взема колата. Чакай, бе! Накъде бързаш толкова? Не се състезаваме. Аре на старта. 3, 2, 1, старт. Не!
Знаех си, че ще ме последваш. И се ползваш как да получиш. Вижте колко е трудно да изкачиш връх Еверест. Остана си какво е на живо. Фак! Беги, бе! Аре, се решила да това не мога качи. Памет. Ух, беше еклипс! Добре, виж начин, виж. Шибаната, кола. Колата, стопа. Какво е на шибаната кола? И това, че не мога да изкачи памет. Шанс! И Eclipse for the win. Аре, още едно състезание да спираме клипа. Аре, пак на ръковнище. Пак ли на Еверест? Аре, яко е. Аре, последно, че няма мога да кача клипа. Аре, трябва да слезе пред теб нещо. Сега идвам при тебе. Ти там къде трябва ли си? Малко пред теб, давай си там. Виждате колко интересно да изкачиш връх Еверест. Аре, последно състезание, че няма мога да кача клипа. Дай си памет. Чакай! Аре. 2, 1, старт. Моята кола мисля, че е по-лоска. Не, просто моята е така, като че ли по-тежка. Пак ти викам. Не съм почул. Идам поставя се не. Аре, понеже аз съм хитрец. Макар че този път може да ме бие. Аре, да изхвърча тъпия капак. Айде, колички. Ти този път ще ме биеш, бе! Не! Този път ме биеш. Та моята кола планинска, бе. То вече горе ли си, бе? Не, с мене. Ако не беше.
това беше от нас. Ако ви е харесал клипа, може да дадете палец нагоре. Можете да кажете коя повече ви харесва. Абонирайте за мене и чао от мен.